Защо? Аз като дете лъжех яко на 1 април. Ама лъженето, когато е шега, когато е базик, нали, айде така да го наречем, то не е защото думата лъжа е нещо гадно. Ти искаш да прецакаш човека и той да е по-зле отколкото Реално, си или ако нещо. на 1 април ти каже някаква бяла лъжа, то си е шегичка, реално. Не, Еми да. Не е примерно да обявим. Примерно, знам, че през 57 година май BBC излъчват репортаж на 1 април за дърветата в Швейцария, които раждат спагети. И показват там селени швейцарски, които се опитват с тази напаст да се справят, берат спагети. И в началото, това говорим 57-ма, тогава все още е нямало концепцията, това са фалшиви новини или някой се базика с нас, много хора са го повярвали. Примерно Англия, те периодично, знам, че на определени периоди пускат такива неща. Нямаше ли извънземна атака пак на 1 април? Го бяха направили по радиото. Значи извънземните, ако тръгнат да... И хората бяха повярвали, ама не съм сигурен, че е за 1 април. Просто като каза BBC, имам спомен, че има излъчено такова нещо. Ако извънземните тръгнат да дойдат, мисля, че на 1 април е най-добре да го направят, защото тогава, както Неси, чудовището, никой няма да реши, че това е наистина и ще могат да го... Да. Ами, значи, това е разликата между... Според мен е много необходим този празник, защото хората започват да не правят разлика между истина и неистина. И един вид 1 април е тренирал хората да могат да хванат нещо, което критично мислене. Малко критично мислене. Защото аз като бях дете, като дойде 1 април, сега си мисля кой как да го избазикам за нещо. Да. Обаче знам, че той ще предполага, че го базикам. И аз искам да е достатъчно достоверно, да не е нещо прекалено изчанчено, така че наистина да го хвана. И накрая да му кажеш, хвана са 1 април. А прав ли си от типа на имаш нещо на гърба, бе, Мишо? И той... Какво имам? 1 април. Аз бех скандален. Аз си да вставате и баща ми влиза и аз 1 априлска шега. Това беше редовно. А нас много ни прецакаха едни момичета от квартала. Играем си навън. Бехме малки още и идват 2 момичета и едната вика: ама вие що не сте в нас? Аз имам рожден ден днес. И ние, ама не знаехме кой тя. Да, елате след 1 час. Нали, ние сега ще се събереме, не знам, и се изтръгват. И ние седим и се гледаме и никой няма подарък, няма нищо. И почваме, едни цветя от една градина береме, всеки отива до тях, някаква плюшена играчка взима. Какво фанеш там, колкото да отбиеш номера да подариш нещо. Гелосахме се тогава. Слагаш гел, цак, и отиваме на вратата и чукаме 5 момчета, примерно, с букети и с плюшени